Здравейте хора, аз съм Бой Хекс11 и днес ще играем Майнкрафт. Този епизод е трети. Миналия епизод не си спомням, но май ви обещах, че ще правя къща, но се отказах и търся село. Сега не знам, стъмва ли се... Да, стъмва се. Мога да те включим ли си? Аз викам, не ме работи, бе. Не е бърза. За къде е бърза? Викам, не знам ли, за къде е бърза. Имам си взех ми направя на този зим концентрацията на хватки. Той аз уже там го ударах, или към си последи за всеки. Топ става ден. Живеем се. 4 половета, само за едното имаше. Ама не има, бе, го качвам, много прави така. Викаме да имаме. Не вярвам, че ще намеря село, но влезах в пирамида и се паднаха тези неща. Това тези неща се паднаха. Това е пирамида. Това е вече за трети път снимам този клип, защото си мой приятел. Като говориме, пише, че микрофон е заед и не може да такова. И не се чува видеоклип, само хода. Нито говоря, нито нещо. Направи ли ги? Не, бе. Аз ти пратих, един и ти направи още 30, бе. Аз трябва въздушите да мога си помпаме с пистолет, накара да купили пистолет за наместите. Пистолет такъв, ще го последваме и се вене макуш, ще го направя с наските, направо не да вързваме сам на бутилката, а на штутер. Штрак и опаш, разбираш? 30 лева да не вземе пистолет, толкова пистолет. Ще ви го купи. Той само ме пита, какво трябва да кажа? Знам и той купува. Няма там. Не, вика нещо, ако трябва да нещо да века. Какво става нещо? Да лека, не да дам за вас, ако това е трябва да пари. Давай, пари, няма проблем. Вика и сега да почнем да работи. Викам, какво трябва? Мене да го правя. Тя имаш, идва 2 пъти, 3 пъти. Аз викам, виждаш и към да се правят. Отговорът ми ги и това е. Имам ще взема и да направя тия предите на този самоходски и ще го изкарам на него, ще го пробя на карданите и маслата отдолу, ще го изкарам и ще правим и другия. Ще изкарам да него да го такова. Там да има някакъв проблем, къде е с кантара, къде го доракам. Сега може да стане много лошо, защото ако се изтъмни до края на клипа... не може нищо. Чакай да видим... Да, това е Herobrine Hero. Някакъв нов Herobrine, я се дам кафе. Окей. Get ready to rumble. Малко да поминуваме, къде им приятел. Фак. Извинете се прекъсването, но продължаваме клипа. Може се чу, не знам. Няма да говоря. Добре. А тук има иран, но аз нямам така кека. И сега си скачвам. Този айрон. Аз имам айрон. Имах айрон. Айде. Сложил съм го без искам. Фак.
Друг клип ще е с коя програма снимам. Ще ви покажа с коя програма снимам и как да се оправите с нея. Ще я инсталирам наново и ще започна от начало както си трябва. За да може да и вие да работите с нея. И това е за програмата, иначе се казва Mobizen. Ето тук пише Record by Mobizen. Не знам дали ще мога да го махна това Record by Mobizen. Добре. Ако мога ще го махна, защото натроих се. Вау. Ще прекъсна малко клипа и след една секунда и тук съм вече. Чух за да добавя тази кирка тук и да си активирам минимапа. Ако добре не се е бъгнал като миналия път. Ако се посреди и тръгваме. И вече мисля да почва да строя къща. Ето е кирката. Аз пакирах секирата. И вече ще почна да строя къща. Какво става? Фък, бе. Това е един мод, като ударя отдолу, всичките дървета нагоре падат. Ето. Аз не знаех, че съм го включил. Но пак е добре. Защото по-бързо се набират дърветата. И по-добре е за мен. Иначе ако не се събира бързо е лошо. Къде е дърветата? Стаки 3. Вижте колко бързо събрах стаки 3. Този клип ще е малко по-кратък, защото си имам работа. И това ще е от другия епизод, че почна да строя къщата. Това ще е. Аз съм Боби Хексилиан. Ако ви е харесал клипа, харесайте, коментирайте и се абонирайте. До